Здравейте, казвам се Стефан Мирчев и ви приветствам с добре дошли на моя YouTube канал, който е посветен на здравето, личностното развитие и новите възможности за успех. Първо бих искал да те попитам, чувстваш ли се често уморен, подут, с променливо настроение или лош сън и недоспиване, или имаш слаб имунитет? А знаеш ли, че причината може да е не някъде другаде, а точно в червата ти? В този епизод ще ти покажа кои са трите най-често срещани навици, които вредят на твоя микробиом, пречат ти да се чувстваш добре и най-важното, ще ти дам лесни решения, които ще подобрят твоето здраве. Нека да започваме. Първият навик е постоянното похапване. Първо започваме с закуска, след това нещо сладко в 10, после обяд. И идва наред и следобедната закуска, после вечеря и малко ядки преди сън. Звучи нормално, нали? Но храносмилателната система няма почивка. А червата ни имат нужда от време, в което да не преработват храната. След всяко хранене, чак след около 90 минути започва така наречения почистващ цикъл. Ако го прекъсваме постоянно, то добрите бактерии отслабват, вредните бактерии се засилват и баланса се нарушава. Какво можеш да направиш? Оставяй си от 3 до 4 часа между храненията. И ако можеш, опитай с 12-часова пауза между вечеря и закуска. Това не е диета, това е в грижа за червата ти. Навик номер 2. Това е недоспиването. Заспиваш късно, скролваш в леглото, будиш се през нощта. Твоя микробиом също има вътрешен часовник. А когато не спим достатъчно, той също се обърква. Храносмилането отслабва. Имаме повече възпаления, настроението се влошава и цялото тяло започва да страда. Какво можеш да направиш ти? Предлагам ти поне 7-8 часа сън. Изключи всички видове екрани 1 час преди лягане. И ако е възможно, лягай преди 11 часа вечерта. Микробиомът ти ще се възстанови, а ти ще се чувстваш като друг човек. Навик номер 3. Това е заседналия начин на живот. Цял ден на бюрото, после в колата, после на дивана. Познато, нали? Но без движение червата буквално застиват. Забавя се перисталтиката, натрупват се токсините, добрата флора се задушава. И какво можеш да направиш ти? Разбира се, разходка след хранене, да избереш ходене по стълбите вместо в асансьора, защо не е да се затанцуваш вкъщи или поне 10 минути йога. Движението не е фитнес, то е лекарство за червата ти. Знам, очакваш да чуеш захарта, антибиотиците, стреса. Да, и те вредят. Но тези 3 навика са най-честите и най-незабележими. Първо започни с тях и ще усетиш промяната още тази седмица. Ако това видео ти беше полезно, харесай го, подкрепи ме с абонамент и сподели с приятел. Сподели в коментарите кой от 3 навика най-често допускаш. И помни, твоето здраве започва в червата. Ще се видим отново много скоро. Чао!